Здравейте! Искам да направя едно кратко така експозе на въведението си към темата, която ще бъде обсъдена в гражданския дискусионен клуб в този четвъртък, след фактически само един ден остава до този момент, в който ще се проведе такава дискусия в клуба. Аз съм решил да направя едно експозе сега. Други хора, които чуят каква е темата, малко разяснение да дам по темата. Разбира ли свободата и демокрацията съвременния българин с подзаглавие близки или чужди на масовия българин са европейските ценности? Така съм формулирал темата си. И смятам, че по тези неща много може да се говори и трябва да се говори. Сега зависи от къде ще тръгне човек, нали, аз не обичам да правя такива планове специални за изказвания, това съвсем импулсивно, много неща искам да кажа. Разбира се, човек трябва да се ограничи, не може дълго да говори. Ето сега имам 7-8 минутки, в които трябва да кажа нещичко. Да подбереш най-важното също е много трудно. Ако масовият българ беше овладян от едно автентично, развито съзнание за свободата, няма как да стане за тия 20 години, които уж имаме свобода, ама съвсем не е разбирана. Значи, ако бяхме масово, ако е развито, култивирано едно такова самосъзнание за свобода, ние щяхме да бъдем една най-развита, просперираща нация, каквито са европейските, западноевропейските нации. Те са имали тая култура, тя не е била изкоренена, потискана, изопачавана и прочее от комунизма, а у нас, разбира се, всички тия жизнеспособни традиции на свободата, които сме ги имали до 9 септември, са прекъснати. И сега наново и все едно на празно място. Има хора у нас, има един елит, бих казал духовен елит, или личностен елит на нацията. Това са хора, които по-скоро интуитивно са силно привързани към свободата, защото все пак ние бяхме лишени от свобода. А много хора в оная обстановка бяха пожелали. Тя беше един страстен копнеж, свободата. Мечти да бъде свободен. Аз си спомням, ето като съм бил в Виник, си спомням, нали, там на поста, като обикаляш, имаш много време да мислиш. И наблюдавал съм птиците, птичките, врабчета и прочие. И осъзнавам, че те могат свободно да отидат където си искат. Примерно, като настъпи зимата, отлитат на юг, минават през Гърция, Средиземноморието. И аз съм се питал, да, ето те могат. Боже, как им завиждам. Аз не мога да отида там. Не мога. Не мога да отида. Но не ми е забранено. Да напусне страната човек беше ужасно, писам си. Мисля това. Ето това е съвсем интуитивно. И съм чувствал тая жажда за свобода ме е мъчила, обаче не съм имал никаква възможност. Да, в уния условия, копнежа за свобода, това е една добра предпоставка. И в наше време има много хора, те са хиляди, които са силно привързани към свободата, разбират я. Мечтаят, борят се за свободата си. Тя, свободата, е нещо индивидуално. Тя не е даденост, не може да ти се подари и така нататък. Ти сам, от самия теб зависи какво е за теб свободата, какво би направил с нея всеки дневно, защото във всеки момент ти съобразно свободата си избираш, решаваш какво да правиш, какво да ти се случи, как да реагираш. Във всяка ситуация това е. Човек е осъден да бъде свободен. Това са думи на Жан-Пол Сартър. Човешкото битие е битие на свободата. Същия този философ така твърди. Има и едно друго нещо. Човешката същност, значи нашата същност като човешки същества, е една уникална, липсва в цялата природа, в целия свят, в целия космос. Човекът сам твори собствената си индивидуална същност, съобразно това какво съществуване е избрал. Това какво правиш, а разбира се, фундаменталното е,
че ти можеш да избираш какво да правиш. Но ти избирайки, избираш първо един най-фундаменталният избор. Изборът на самата свобода. Обаче има хора, които по много причини, може би личност на човешка, жизнена и прочие непълноценност, стават постепенно люти врагове, яростни врагове на свободата. Те за себе си не могат да се възползват поради именно тази ограниченост и същевременно силно ги дразни свободата от други хора. Значи, една част от хората са силно привързани по принцип, влюбени в свободата, а друга част са яростни врагове на човешката свобода. Те са двата човешки типа основни. У нас аз бих казал, че типът на силно пристрастените, влюбените към свободата е крайно малък слой, нали? Бих казал личностен елит на нацията. Яростните врагове на свободата са доста повече. Разбира се, те са се примирили, те няма вече, нямат шанс да превърнат всичко пак, както е било в оная комунистическа кочина, където най-големите прасета командваха и си налагаха и своята така простащин, своята гадост, отврат. Успяваха да налагат на всички останали. Свършило е това, те нямат да. Но те могат да отправят яростни всекидневни посегателства спрямо човешката свобода, да ни ощетяват. Постоянно да ни ощетяват такива гризачи, като Станишев, Гоце, Първанов и прочее, вредят със самото си присъствие на останалите хора. Те ощетяват цялата нация с самото си присъствие, с някакви такива свои, инициативи, насочени против това, да ни откъснат от Европа, да ни върнат към Русия и така нататък. Видяхте колко даже в парично изражение какви щети, стотици милиони евро ние губиме, кажи речи, през 2-3 месеца от Европейския съюз, заради това, че те крадат. Виждате ли? Те се опитаха да крадат Европейския съюз спря парите. Значи този слой на враговете на свободата е по-така разпространен. Те нямат тия шансове да изцяло да отнемат свободата на всички и да превърнат страната пак в концлагер. Това не могат да го мечтаят вече, но да вредят могат. Има един огромен слой на безразличните към свободата у нас. Тези хора, не знаеки какво е това свобода, и пръста си няма да мръднат за нея. Тя е една куха дума, празен звук. Ето, това е най-голямото нещастие като нация, че безразличните към свободата преобладават. Ще продължа по-нататък.